И здравейте всички, аз съм Captain94, не знам дали пак ще ми е бъгнати гласа или не. Така, проекти, които, обмислящи се проекти, Мафия 2. Реших да направя малко превю на Мафия 2, макар че може би има много и то. Така, нека започваме, значи от Exit някаква говоря просто, то е ясно какво се прави от Exit. Отиваме на Options. От тук можеш да си настроиш контролите, доколкото знам, или пък да, Mouse Lock, как да изглежда мишката, Invert, така, Mouse Sensitive, колко бързо да реагира, нещо такова, мисля, че късто и другото то не може да се бута. С Escape се връщаме назад. Game Settings, извинявам се, Game Settings, тук честно да ви кажа, не съм много сигурен какво се прави. Driving Mode, и мисля, че да гледате като някой кола кара, то това се случва за първи път на Chapter 2, Home Sweet Home, така. На видео, тук се настройвате графиката. На аудио, тук звукът. Справя съм го, защото няма смисъл. Така, разгледаме и Options и Exit, вече Extras. Значи, тук ви показва какви коли има, доколкото се сещам. Сега ще ги разгледаме набързо. Не всички. Само аз ви демонстрирам просто. Само нещо, така, ето ги, значи. Няма всичките да ги гледаме. Исках само да ви показвам кое за какво служи. Collectibles, това е, не знам все още как се отваря. Artworks, това също е като това. Collectibles, Games Statistics, това е колко сте играли, така нататък. Ето, виждате. Credits, това още не го отварям. Benchmark, това го отваря на едно място с една мисия, мисля, че е някъде към края. Така, няма да отварям сега. Отиваме на Download Content и тук виждате какво сте свалили или не знам. Всъщност да, точно това е. От The Story вече се играе. Значи, понеже аз играя, вече, вие ще имате само да започнете, няма ги имате първо тия трети, трябва да изгледате поне една мисия. Аз току-що я започнах играта, току-що е станата. Значи, ето тук може да изберете каква да е мисията, как да играете. Ето долу от Country, значи, минал съм написа една, после може да продължа. И Continue Story, това да продължите от Chapter 2, New Game, започвате нова игра, разбира се. Така. Това беше от мен. Надявам се този клип да ви е харесал. И скоро очаквате сигурно първият геймплей на Мафия 2.